България и Гърция са пример за добро съседство. Това каза премиерът Бойко Борисов по време на откриването на третата среща на върха Европейски съюз – Арабски свят – споделените хоризонти. Никога не водим политика срещу трети страни, напротив, стремим се да работим за разбирателство и сътрудничество. Ние знаем, че трябва да сме завинаги най-добри приятели, продължи Борисов. По време на нашето председателство преди няколко месеца, за което благодаря на всички колеги, благодаря и на Австрия, в лицето на колегата Курц и неговия министър, който е тук. Темата Западни Балкани беше сложена на дневния ред. Софийската декларация даде перспективи, но тук виждам огромни възможности между Балканите като цяло, разбира се, двустранните отношения на всяка една от нашите страни с арабския свят са важни, но Балканите като цяло, и именно за това с колегата Ципрас, Вучич, румънската колежка, провеждаме на 3-4 месеца регулярни срещи, за да обединявам усилията си на всичките народи на Балканите, да бъдем и като Балкани конкурентно способни. Според българския министър-председател, Евросъюза със своите ценности е пример, който арабския свят може да вземе. За върховенството на закона, правата на жените и свободите. На първо място това са ценностите, които трябва да защитим, за да работим по-спокойно през следващите години, категоричен бе Бойко Борисов.